Молитва за здраве и процъфтяване. Велики Боже и възвишен управителю на всичко, що е долу на земята и горе на небето, чуй моят искрен зов. Аз те моля именно сега да обърнеш своя лечебен взор към моето тяло, дух и душа и да ги освободиш от всичко, що утежнява и препречва пътя им нагоре към Твоето небесно царство и велика благодат. Помогни ми, моля Те, чрез любовта на Спасителя, да почувствам облегчение в болката и страданието, които не са нищо повече от проява на отклонението на душата ми от Твоя верен път и отказ от Твоите благословени дарове, а също така да изцеля напълно его съзнанието си, което ми дърпа към болестта, нищетата и слабостта, защото съм направил някога избор да слушам това его съзнание, вместо да слушам Теб и Твоя глас, проявяващ се чрез мен и от мен, когато направя място за него и съм готов да го слушам и следвам. Моля Те, Господи, да признаеш и откриеш своето присъствие в живота ми и всеки един аспект от него, включително този на физическото благосъстояние и сила, така че всяка една моя клетка да засияе в здраве, божествена енергия и защита от всякакви злонамерени външни влияния, въздействия, освен въздействието на Твоето добротворящо намерение за мен. Приеми моят призив като доказателство за прошка към всички мои неосветлени части, които са Твои, и към всички братя и сестри, които са отражение на моята нелюбов към себе си, Теб и света, който Ти си създал. Нека моето тяло и моят дух се превърнат в символ на божественото изцеление и безкрайни възможности за процъфтяване. Изцели ме, моля Те, от плоското линейно мислене, което не е обемно и не е във връзка с божествения разум и пълнота. Позволи ми, моля Те, да гледам на света през Твоите очи, които са всеобхватни и всепроникващи в дълбочината на същността на нещата. Помогни ми да легализирам Твоята правда чрез думите си, делата си, постъпките си. Разобличи, о всемогъщи Боже, всички антихристови сили, енергии и скрити вируси, които действат в мен в посока на разпад и деградация, вместо растеж и разширяване на доброто, светлината, красотата и истината, както е свойствено за Твоята мисъл и действие. Нека всяка противобожествена програма на заболяване, упадък, безсилие, смърт, борба, халюцинации и лъжа в съзнанието ми, духа ми и сърцето ми, както и във всички останали мои аспекти, тела и измерения, се разтопи сред лицето на божествената трансформация и изцеление. Да бъде в Твоето име и в Твоята слава. Амин.